От древността влажните зони на Земята пазят тайни на изгубени светове и предизвикват човечеството с необяснима магия. Над 2400 влажни зони в повече от 170 страни са обявени за световно богатство. За 4 от тях ще ви разкажем, за да ги познаваме, ценим и пазим. Ниви от слънчоглед, вятърни перки, лавандула и пак вятърни перки и натежали класове пшеница, докъдето ти стига погледа. Пътуваме на север от Варна, минаваме през живописни села, усещайки вкуса на морето от изток. И колкото по-на север отиваме, толкова чувството за мистерия и приключение се засилва. Да, близо сме до игри на волята на Дуранкулашкия плаж, но не отиваме на арената, защото само на 6 км от българо-румънската граница има друга игра, в която искаме да се потопим. Един древен воден свят, където времето сякаш е спряло. Дуранкулашкото езеро. Място, където водите пазят тайни на отминали цивилизации и уникална природа, дори и в настоящето. Значението на думата Дуранкулак е застояла вода под формата на ухо. Езерото, наблюдавано отгоре, има формата на ухо. И понеже има застояла вода в езерото, кръстили са селото Дуранкулак. Района на Дуранкулак е населен от хиляди години. Именно тук, преди около 7-8 хиляди години, възниква една изключителна култура, наречена хаманджия. Смята се, че това е първата европейска протоцивилизация. До част от нея може да се докоснем в археологическия комплекс Дуранкулак Хаманджия на Големия остров. Той се намира в защитена местност Дуранкулашко езеро. Там е намерено най-старото датирано обработено злато. Именно тук са открити най-големия праисторически некропол, както и най-старата каменна архитектура в Европа от 5-то хилядолетие преди Христа. Една от залите в Зеления образователен център в Шабла е посветена на археологическия обект. Това са предмети от бита на тази култура, наречена Хаманджия, 6-5 хилядолетие преди Христа. И се радваме, че вече големия остров на Дуранкулашкото езеро най-сетне доби наистина туристически вид. По проекти той е обновен и сега всички туристи, които се разходят до езерото, могат да посетят и туристическия обект, който и така с интерактивни системи, за да може да се разкаже подробно какво има на острова, защо е толкова ценен като археологически обект и така по някакъв начин туристите да се преживеят дори различните епохи. От хиляди години до наши дни Дуранкулашкото езеро остава едно от най-значимите природни местообитания и влажни зони в региона. Заедно с Шабленско-езерското езеро, то е единственият запазен естествен крайбрежен лиман по българското Черноморие. Около южните му брегове се намират останки от някогашни първични степи, едни от най-редките типове екосистеми в България. Като езеро от лиманен тип, то си представлява удавена речна долина. Някога там е имало река, която е свършвала в морето и така се образува от Дуранкулашкото езеро. Един от големите естествени резервоари, източник на прясна сладка вода в региона. Място, в което се концентрират изключително много подземни водоизточници. Тук може да отключите всичките си сетива, за да слушате стотиците видове птици, които намират убежище край Дуранкулак, за да видите растения, които са типични само за този регион, да се запознаете с пчелари, които като малки деца се радват на пчелояд. Изключително красивото му оперение няма как да остане скрито в ронливите брегове на езерото. А единствено тези води в цяла България са доказано находище на див шаран. Специфична популация там. Има различни видове попчета, които са редки и застрашени и се срещат на Дуранкулашко езеро. Естествено, акцентът там винаги е върху птиците, защото по време на миграция това е притегателна точка за спирането, за почивка и за хранене на изключително много видове птици.
Това, което е характерно за района е, че в двата миграционни периода преминават над 260 вида птици. Благодарение на това, че от тук преминава и миграционния път Вия Понтика. На Дуранкулашко езеро се намира единственият упръстенителен лагер по българското Черноморие, наречен на името на основателя си доцент Петър Шуролинков. Мястото е безопасна спирка за птиците по време на изтощителното им пътуване. Индивидуалното им маркиране се прави с цел да се проследят точните пътища на миграция, проблемите по миграционните трасета и да се предложат решения за защитата им. Десетки учени и доброволци работят по упръстеняването до след залез слънце. Тогава се улавят големи групи нощуващи птици в тръстиковите масиви на блатата и близката горичка. След внимателното им освобождаване от джобовете на орнитологичните мрежи, те се поставят в торбичка и се пренасят до мястото за упръстеняване. Там се поставя стандартен метален пръстен с индивидуален код. Видът, възрастта, пола, биометричните данни на птиците, час, място на улов и име на упръстенителя се записват в дневник. След упръстеняване, птиците се пускат на свобода на същите места, където са били уловени. В упръстенителния лагер бях доброволец за една седмица. Помагах на упръстенителите. Много неща научих, много неща не можах да науча. Белопашата стърчелопашка. Това беше птичето, което най-лесно се разплита и само с него се учих. Но имаше доста голямо разнообразие от птици, което много ме впечатли. Дуранкулашкото езеро е с международно значение за опазването на малкия воден бик, както и от особена важност за гнезденето на белооката потапница, немия лебед, тръстиковия блатар, индийското шаварче. Допреди няколко години тук се концентрира 90% от световната популация на червеногушата гъска. В момента обаче се виждат само няколко десетки индивида по време на зимуване. Видът трайно се премества по-на север от България. Една от причините е промяната в температурите и намаляването на студените зимни дни, в частност на тежките зими. Друга причина е фактически голямата ловна преса, която съществуваше и която в момента дори да е намаляла, вече това е без значение за тия видове. Изчезнаха тия големи числености на голямата белчева гъска, на червеногушата гъска заради неправилния начин, по който се управляват като ловен ресурс, като дивеч. Между 1944 и 1989 година има неуспешни опити за управление с цел повишаване водното ниво на езерото. Има изградена бетонна дига от към дюните, която силно е повлияла процеса на естественото му оттичане. Това много е влошило качеството на самата вода, отделно води до много драстични обраствания, тъй като нарушена естествената динамика на езерото. И друга серия от проблеми на Дуранкулашко езеро е една дига, която го пресича през средата на практика и го разделя на две, южна и северна част, която частично беше прекъсната, сега има планове да бъде изцяло премахната. Това би трябвало до голяма степен да подобри хидродинамиката. В тези планове за управлението са заложени изпускане на езерата в морето, тъй като двете езера са с малко по-високо стоят от колкото е нивото на морето. Изградиха се едни приливни стени, но за мен те не са с голям ефект, тъй като трябва езерото да е по-пълноводно, за да може да се мине нивото на приливната стена. Идеята на приливната стена е да остане, да прилее това, което е излишно и да остане в нивата, в които трябва да бъде езерото. В момента двете езера не са по най-пълноценния начин използвани, защото те са обрасли с тръстика, която отнема кислород и задръства буквално водите. Това не е решено. Не можем да влизаме с лодки вътре, не можем да направим някаква туристическа обиколка. Не става дума за някакъв масов туризъм и за бръмчащи лодки, за нещо съвсем улекотено и спокойно, но да може да се влиза. Това е също ни е мечта. Ще се сбъдне ли мечтата на хората в района на Дуранкулак и какви са възможностите това да се случи? Когато едно нещо е било счупено,
От тук нататък единственият начин да продължи то да съществува и да изпълнява някакви функции, да има драстична намеса в него. Да бъде обратно залепено, да бъде възстановено състоянието на езерната чаша, да бъдат почистени. То има вече някакви отлагания, които са по дъното, които запушват част от изворите. Включително това обрастване с тръстики също води до влошаване на подземните извори. Дренажни диги, превърнати в обработваеми земи, всичко това възможно да се върне обратно, но трябва воля и фокуса да е в това. Тръстиката е изключително много през годините. Изключително много се увеличи, пак казвам, последните години се започна нещо по почистване на тръстиката, но е бавен процес. Просто е бавен процес. Може би ще има ефект, но след повече години. От край време поминъкът на хората, които живеят около езерото, е земеделие, риболов и туризъм. В едноименното село днес живеят постоянно около 250 души. Хората винаги са имали връзка с езерото, тъй като езерото е в самото село. То влиза в самото село. Няма как едно нещо, когато е постоянно близко до хората, да няма връзка, хората да нямат връзка с него. Езерото е било основен поминък на много рибари през годините. Основно за напояване се е използвало на зеленчукови масиви и на полски култури. Животни е имало, които са водени на водопой на езерото. Последните години вече не се използва за напояване. Затова и ако сте му правили снимки на езерото, ще видите, че е с зелен цвят в момента водата. Заради застояването на водата и цъфтежа на водораслите. Кметът е убеден, че езерото трябва да се отвори за напояване, за да се обнови водата в него. Един от хората, които биха имали пряка полза от това, е земеделският производител Петър Петров. Плодородна е земята, става нали, за зеленчук производство, всичко друго вирей, за доброжа, всичко вирей. Тук всичко е било поливно, всичко е било пипери на времето, което го гледате. На самия бряг на езерото се намира семейен хотел-ресторант, който ястията се приготвят от зеленчуците на Петър. Всъщност ние се намираме до най-древното тракийско селище на целия Балкански полуостров. И затова нашия ресторант се казва и Кибела, защото тук се намира светилището на древнотракийската богиня Кибела на плодородието. Това място се посещава от абсолютно всякакви хора. От хора, които са на по-високи места в обществото, до такива, които обичат по-свободен тип ресторант, незадължаващ и по-свободолюбиви. Идват да разпускат. Имаме и чужденци също така. Германци, румънци, поляци, предимно румънци. Заедно с традиционния поминък започват да се развиват и нови дейности, които едновременно да създават прехрана и да опазват ресурсите на региона. През миналата година земеделската кооперация в съседното село Граничар стартира иновативно производство на екобрикети от слама. За околната среда замърсяване абсолютно никакво, тъй като производството на брикета е само единствено от слама, без никакви добавки. Самата технология е такава, че не изисква някакви допълнителни компоненти, които да влияят на производството. И в зависимост от това как тръгне производството, имаме възможност да добавим втора, трета и да се увеличи капацитета на производството. От тон да стане 2-3-4 тона на ден. Василев отглежда пшеница, слънчоглед и царевица на 11 500 декара земеделска земя, а през неактивния сезон осигурява работа на местни хора чрез новата производствена линия. Какво го задържа в селцето с малко над 100 души постоянни жители? Спокойствието в района. Абсолютно спокойно е. Няма никакво сравнение с големия град. Тихо, спокойно, доста чужди хора проявяват интерес към нашия район. В селото от няколко години доста поляци си накупиха къщи. В момента може би вече има около 15 такива и се ориентират да живеят на село. Няма имот, който да е свободен, да не е продаден. Всичко е продадено, но интересът към селото е голям. Района е такъв, морето е близо. Като туризъм, може би местното население няма такава възможност да развиват, но хората, които се накупиха имоти, тук го правят.
Ведно с новите технологии и новите заселници има и не един и двама местни, които се опитват да възстановяват старите занаяти, като Доротея, която изработва художествени тъкани и сувенири чрез сухо пластене на вълна и провежда занайчийски работилници за деца. Защо го прави тук, а не в големия град, където възможностите са много повече? Първо да кажа, че е мъничко трудно, нали, защото това като основна работа и като всъщност плащане на сметки, всички тези битови неща, нали, които е малко трудно, но се надявам, смисъл успявам, да. Изработка на художествени тъкани ми е занаята. Първо това е, че имам свободата, най-вече така и как да кажа, въздуха, нали, нали, това е образно казано, въздуха, нали, като възможност, като е така просто да дойдеш, да се разходиш, да отидеш до морето или до езерото в време, което е различно от туристическия сезон. Това ме прави щастлива. Щастието. Това е думата, която обединява хората тук. Независимо от трудностите, на границата между сушата и морето е скрито разковничето на това усещане – Дуранкулашкото езеро. Когато се вгледаш във водите му, времето забавя своя ход. Най-важното нещо е спокойствието. При нас времето върви малко по-бавничко, отколкото в големите градове. Това, че е събрало на едно място толкова красива природа, толкова птици, толкова хубави неща, нали, и ценни, нали, говорим, като море, езеро, плаж, безкрайна плажна ивица, и слънце, и в смисъл равна Добруджа, нали. И силно се надявам да успеем да запазим това, нали, като природа, да няма бетон, да е горе-долу в същия, да и хората да започнат повече да ценят това, което имат, нали. Дуранкулашко не е обикновено езеро. То е магията, която дава живот на целия регион хилядолетия наред. Трябва да се докоснеш до него, за да го почувстваш, обикнеш и запазиш.